Jameson Irish Whiskey. Здравейте, вие сте с новините на Profit TV. След достигане на нови рекордни стойности при нива над 135 долара за барел, цената на суровия петрол с доставка през май отбеляза значителен спад по време на вчерашната си търговия на щатските пазари. Фючерсите на суровината отбелязаха спад от около 4 долара за барел до ниво от 130 долара и 81 цента. По време на азиатската си търговия днес, ценната суровина възстанови част от изгубеното, връщайки се отново над 132 долара за барел. Високите цени на жилищата у нас, особено в големите градове, карат все повече бъдещи новодомци да търсят други алтернативи. Една от тях безспорно е закупуването на парцел в околностите на града, където в последствие да израсне къща. Проучване на Profit BG сочи, че средната цена за квадратен метър в Бояна, Драгалевци и Симеоново е приблизително 264 евро. С около 100 евро отгоре или средно 331 евро на квадрат е сумата за парцел в Манастирски ливади и Малинова долина. Друга възможна дестинация е Горна Баня. Там цената е значително по-ниска, около 124 евро. Възможността да гледате езерото Панчарево или Искър през прозореца си ще ви струва 118 евро на квадратен метър. Толкова е средната цена на имотите в района на Герман, Кокаляне, Панчарево и Пасарел. Българският лизингов пазар се развива с бързи темпове. Годишният ръст е около 40-50% на година, каза Хорст Епхарт, главен изпълнителен директор на Хипо Алпе Адрия Лизинг в интервю за Profit TV. Причината според него се дължи на това, че лизингът е изключително добър продукт. Хипо Алпе Адрия Лизинг България е част от групата Хипо Алпе, която оперира в сектора на банкирането и финансите. На българския пазар компанията присъства от май 2006 година. За изтеклите вече две години дружеството успя да завладее 25-27% пазарен дял. Преките чуждестранни инвестиции на страните членки на Европейския съюз в страни извън него възлизат на 420 милиарда евро през 2007 година. Това е увеличение с 53 на 100 спрямо инвестициите година по-рано, когато са били 275 милиарда евро. През миналата година страните от Европейския съюз са инвестирали 113 милиарда евро в САЩ и 58 милиарда евро в Канада. В офшорни финансови центрове инвестициите са 84 милиарда евро, Швейцария 34 милиарда евро, Русия 17 милиарда евро и Индия 11 милиарда евро. И накрая нещо любопитно. Местните власти на Подмосковието приеха специален закон, с който на практика дадоха зелена светлина пред превоза на пътници по въздух. Бизнесът на авиотакситата ще е изцяло в частни ръце, а властите ще се грижат за поддръжката на авиопощадките. Парите за това ще идват от областния бюджет. Според председателя на местния парламент Алексей Звягин, в Московска област са налице всички предпоставки за развитие на начинанието. До година ще започне и активното усвояване на въздушното пространство над Москва. През октомври кметът на града Юрий Лужков възложи на администрацията задача за подготовка дейността на авиотакситата. За още финансови новини четете Profit BG. Jameson Irish Whiskey.